Организирана престъпност има не само в столичния град, организирана престъпност има в всички областни центрове, на територия всички областни дирекции и мога така със задоволство да споделя това, което вие имате като информация за една добра работа противодействие на организирана престъпност през изтеклата 2009 година на територията на Велико Търново. Граждани, рекет, изнудвания, в организираната престъпност има своята еволюция. Има своята еволюция от гледна точка на по-добра организация в една друга сфера, свързана с фиска на държавата, с финансовите интереси на държавата. И в това отношение ние трябва да избързаме. Ние трябва да познаваме тези процеси, да ги познаваме чрез своите способи и методи на работа, за да можем не само да разобличаваме, да доказваме тая престъпна дейност, но да влияем и превентивно с оглед отстраняване на причините и условия, която е съпътства. Явно, че е налице една тенденция за по-добра организация в организирани престъпни групи, свързани с финансови престъпления, в които не се изисква насилие, физическа сила, изплашване, което беше характерно за 90-те години.